Тази вечер ни е на гости, в същото време от дома си, Свилен Лапаков, по прякора Лапака. С благодарност за вашето внимание. Голямо край. Той изяви желание да представи своето творчество тук. Неговите книги ние ги знаем, но общо взето за първата, която я не я виждам тук, но съм я виждала иначе на снимката. Там той е много нов. На снимката без черна коса. Черна коса, така. Имаш отгледане едва ли не, но... Нещо като филма Петър Младши. Хубаво е да каже нещо и за нея. А тук негов съпорт ще бъде големия наш приятел и асоциираният член на Сдружението Големия актьор Пламен Георгиев. Желая ви приятна вечер. Аз мога оправдание ще кажа, че съм нощно стана и няма да остана. Така ми се разви графика, но ви желая искрено да се забавлявате и предвид хората, които са на сцената, смятам, че това ще се случи. Дошли сме на празника. Пак ти си. Благодарност. Ваня, както се казва, заповядай. Кръга ни. Чува ли се добре? Взема очила. Нищо ти пак се чу. Вечерта е творческа, но аз съм приготвила малко по-концентрирано само за тази книга "Сенките на душата". Признавам си, че съм пристрастна към тази книга, защото той ми я беше дал още в едно насипно състояние, както се казва, книга за родиш. Четох я, говорихме, премислихме. Аз написах предговор за книгата и за това сега ще поговоря пак за тази книга. В своята формулировка на предговора, който написах, "Тъги и надежди в сенките на душата" на Свилен Лапаков, изпускайки книгата, оставих лека двузначност. То съвсем целенасочено. Между "тъги и надежди" в книгата и "тъги и надежди в сенките на душата" на самия Свилен Лапаков. Като личност, като човек. Защото макар лириката да е възможно най-субективният жанр, в който автор откровено изразява себе си, сме длъжни да помним разграничаването между автор и лирически субект или лирически аз. Нужно е да отчитаме артистизма, фриволността на поета, правото му да изрази илюзии, мечтания, чужди мисли. Знаем, поезията не е автобиография. С тези уговорки за двоякостта или двойствеността на заглавието, което сложих, ще добавя, че книгата искрено ме докосва. Зная, че поезията не е изповед, като литературовед, но като читател интуицията не ме лъже, че е така. В лириката на Свилен Лапаков всичко е изживяно, премислено, изстрадано, изболедувано, може да се каже. В личен разговор всъщност той наистина сподели, че при него всичко е изживяно и каза: "Не можеш да лъжеш себе си, а и музата не прощава." Няма как да не му се вярва. Затова отново ще повторя това, с което започвам предговора в книгата. Вглеждане в себе си и изповед е книгата "Сенките в душата". Приглушена тъга строи от включените в нея стихотворения. Оживяват видения от детството, усещания за багри и аромати, за уют и топлина. Причуват се звуци,
гласове, песни, разговори. Появяват се и се изгубват образи, свидни и близки, белязали ранните или по-късни години. Преминават спомени, откровения, размисли на една самотна душа. Ще отбележа, той винаги изписва душа с главна буква. Душа, взиращи се в изминатия път и преживените загуби. Болееща за онези, които вече ги няма, но и жадуваща бъдната някога среща с тях. Душа, която бленува за любов. Стихотворението изразяват особени състояния на унес от минали изживявания и възторзи, които няма как да се повторят. Това е естествено, поне не по същия начин. Душата ги преживява отново и отново, но само въображаемо, като спомен или мечтание. Като блян, фантазии, с интензитет и обагреност, които зависят от конкретния днес настоящето миг. Така поетът гради по-скоро един виртуален свят, в който дори несъвместимите неща, като живота и смъртта, деня и нощта, светлината и тъмнината, са в една неочаквана хармония, усмирени, примирени, премислени, преобразени и интелектуално, и емоционално. Те са омекотени, трансформирани в посока на градивното и положителното. Поразителна сила има в стиховете на Свилен Лапаков за изгубената му дъщеря. Сила и безкрайна тъга. И той е болезнено откровен в допущането си, че мъртва дума може да го срещне и докосне. Възможно е самата смърт да го навести и да отвори рана в сърцето. Но пък и нещо красиво да се случи. И заради него Вселената ни аплодира. Изживяванията се свързват с определени топографски точки, значими и незабравими, които имат енергията на свято място. В родното място светът е необикновен, магичен. Прекрасни са стиховете на Свилен Лапаков за родното Габрово, където ценностите са непреходни, житейският ритъм е друг. В Габрово часовникът върви назад. Светът на вълшебството е там. Родното място, бащината къща са точките, в които се чувства най-добре приютен, обичан. Там е себе си. И дори сумрак, тъмата предразполагат към мечтания и блянове. В покоя на родното място, в бащиния дом, човек проявява по-изострена чувствителност, по-ярка сензитивност и някак неволно провижда забъдното, за да разбере какво ще бъде в края на тунела, при свършека на земния път и новопредставянето. Но преди това душата преминава през сериозно изпитание, в откровена изповед пред Бог, да се покае за греховете, да моли за прошка. Въображаемото премислене на пътя до самия му край проследява надежди и копнежи, но и меланхолни настроения, изпитания, засинявания. Съзнателно е отглеждането и поетизирането на сенките в душата, според заглавието на едно от стихотворенията, но и на книгата. За Свилен Лапаков те са специфичен концепт, който изразява емоционални състояния, нагласи, образ, динамичен и многообразен, който събира в себе си времена и пространства, но преди всичко е свързан с актуалното днес. Затова, мислейки за извървения път, вниманието е подир сенките в душата. По друго стихотворение. Подир сенките в душата за всички нас, като читатели, говоря за българските читатели, неминуемо напомня за подирсенките на облаците на Пейо Яворов. И навлизането на великия предходник, издал книгата си през 1910 в дълбините и тъмнината на човешкото съзнание, за широките амплитуди в личните настроения, които стават общочовешки. Свилен Лапаков познава отклоненията в човешката психика.
Професионалната му насоченост благоприятства разбирането, осмисленето на противоречията в човешката душа. В стихотворението, сенките в душата и по-широко в книгата с това заглавие, той изразява драматизма на конфликтите в изживяванията, но на по-късен етап, когато човек се е дистанцирал от събитията, преосмислил ги и ги възприема вече сравнително спокойно и уравновесено. Тъмнината у него, за разлика от Яворов, не е чак така плътна и изгъстена. Тя е по-скоро мрак, мъгла, която при цялата си злокобност не е тъмнина. И е достатъчно да повее вятър скитник, който да обнови спомени и мисли, да възвърне надежди за светлина и добро. Смисълът за Свилен Лопаков е в умението на човека да надмогне болката и тъгата, да се справи с напрегнатата тревожност, за да се самосъхрани и да продължи. Защото всичко е преходно, но животът ни е дар. Поздравления за хубавата книга, поздравления за извървения творчески път, предишните също, и напред, защото продължаваш. С велика хвала. Благодаря ти. Разкошно благословение. Както казваше моя научен ръководител Борис Станчев Павлянов. Такава благословие в небесата на небесата. Дай още. Благодаря ти. Благодаря на всички. И тата, успех на теб. Да. Знаете, че винаги, когато представям един поет или да разказвач, аз винаги си позволявам да се шегувам с него. Но извън свободните разговори, този човек ми дава възможност да се шегувам с това, което пише и което е написал. Ако някой си мисли, че е лесно да прочетеш Свилен Лопаков, дълбоко се лъжи. Аз си мислех от начало, какво толкова? Поезия мога да я прочета. След първите му думи се стреснах, защото каза, аз съм почитател на Яворов и Дебелянов, и аз казах, ау, символизъм. След това вече изпаднах в третата точка. Прочетах, разбира се, всичко. Един път, два пъти, три пъти, ако не и повече. И разбрах, че няма да стане така, че всъщност, за да му прочете стихотворенията, аз не бих казал стихотворения, да му прочетеш откровенията, трябва поне малко да знаеш за него. И тогава поисках среща, за да може все пак да ми обясни някои работи. Тогава разбрах, че този човек всъщност е психолог. Той е психолог, психоонколог. И ако човек гледа така отгоре на това, което е написал, първата дума, която му хрумва, е психо. Когато се приказва с него и той започне да отговаря на умните и глупови въпроси, които му отговарям, разбираш, че е много, много далече от психото. Лети някъде в други небеса, вижда други неща, както казвам аз, гледа бора, а в него вижда зелен облак. Гледа зеления облак, в него вижда блато. Това много трудно се превежда от един изпълнител на неговите неща. Затова, дай Боже да не ви отекча,
съм отделил известно количество от откровенията му. Имам само една молба към вас. Понеже те са много кратки, не ръкопляскайте след всяко откровение. Аз ще го свързвам с по няколко думи с следващото. Така мисля, че и за вас ще бъде по-леко и по-ядливо, за да разберете долу-горе поне за какво става нужда, а иначе без това изобщо може да не разберете в определени моменти кое какво е. Трябва да се запознал малко поне с свилен човек, първо за да разбере, да усети, що за човек е той, и след това поне малко да усети от това, което е написал. То не е плитко. Напротив. Даже мисля, че в определени моменти стига до Марианската пътина. Даже и повече. Погледнато пък в обратната посока нагоре. Питах го: ти вярваш ли си? Той казва: не съм вярващ. Впоследствие се оказва, че вярва, че има други неща, които вярва един вярващ. Но той и там си е откровен. Това, което е изключително хубаво при него, че той просто благоговее пред корените си, пред мястото, откъдето тръгват тия корени, и най-вече към една жена. Това е неговата баба, за която той, имам чувството, че няма достатъчно думи да говори. И кратко, и дълго не му достигат думите. Далеко не иде в планината, под стряхата от паежини на тежала, засипана от есенни листа, искам да те отведа. Там лай на куче не посреща от плочите напукани по двора. Пътека в тръни води пред вратата с некролози, зад която вечността обгърнала е тишината, стаила тайно в своята пазва духа на времето, което си отива. Прекрачвам прага с тежки стъпки и по стъпалата гнили в детството се връщам. В камината отекна лай на куче. Времето изстрадала безмълвно и иконата ме гледа с твоите очи. При тебе се завръщам, бабо. Ръка да ти целуна за великото начало в трудния ми път. Край огъня на столчето три крако ще приседна да ти разкажа улиста си. Душата ми е ангелска симфония в живота ми на този свят. Да изповядам любовта си, посегнах към перото. Букет от тръни си набрах, разцъфнали по лунната пътека. С кучетата от морето пих вода. На дявола гостувах и мъдростта му ще ти споделя. Смъртта не ни е чай, животът захар. Щастлив е този от щастието, който бяга. Не, че изчерпвам темата му за баба му, но започвайки с нея, се прехвърлям на спомените му
защото и той се хвърля натам. Спомените и от по-млади години, където има любов, има раздели, има горчилки, неосъществени мечти и всичко онова, което минава през живота, да речем, на един млад човек. Целуни ме страстно и дълго пред очи, които ни проклинат в свят от завист сътворен. Пожелай ме без страх от трънени венци и клетки в нощния лотар греховен. Магьосница в потайна доба предрече ми на кръстопът в очите да те гледам, от тях да изгоря. Очите ти, два жертвени ултара, бездънна огнена стихия, сърце обречено изпепеляват. Сред самота от предсказания обзет поднасям ти в жертва душата на поет. Когато те изпращам до вратата, преди да ме целуниш, искам да ти кажа кой съм. Не знам дали добър човек съм. Животът ми е нанес от неудачи. Навярно, горестта ми е такава. Стон от море, примесен с песента на Гларус, е разкъсаната ми душа, смирена пленница на твоето сърце. Не ме е страх да си призная пред всички мои врагове, че дните си до края на теб ще посветя. Звезди не свалям. Просто те обичам. Душата на поет пред тебе коленичи. Прегръщам с кришом с дългите целувки влажния ти поглед. Нагадата с сълзите си казаха това, което в гърлата на двама ни заседна. Спри, любов, не си отивай. Спри за миг могъщи трепет, ласка, чуден сън. Върни се. В прошепната без думи клетва се обрекох. Живота си в цветя за тебе да прегърна. И идва един момент, който е тежък за него. Нещо, което човек не би искал да му се случи. Когато говорих с него, аз казах, че няма да уточнявам и няма да споменавам точно какво се е случило, с кого се е случило, изобщо не споменавам. Не споменавам жени, не споменавам деца, не споменавам точните му болки, но в един момент, научавайки една, би казал не, а 100 на 100 трагична новина, той припада. И припадайки, като че ли му се иска да отлети в други селения. И тогава преживява една среща. Монолог на смъртта. На теб се спрях.
без ти да знаеш. Нима не беше твоя ред? Усмихна се, когато влязох. Пита се да станеш. Не успя. В очите ти се давеше животът. Бях влюбена и тайно ти желаях за мен единствен в сянката на мрака кавалер. Но няма ти да ме обикнеш. Аз също съм против това. Глупаци само са готови заради мен да плюят на света. Тях аз ги мразя. Те трябва дълго да живеят до изгрева на следващия ден. Желаеше да си отида, а очи не сваляше от мен. Ти, който други му се молиш, защо за Бог се мислиш? Човече, знам, в това не вярваш. Но безсмъртието е в смъртта. Животът с мен започва. В леглото непознати аз и ти. Мълчим. Кой пръв ще проговори и грях желано, двама ни ще стори. Отекват безвъзвратно в ритъм странен ударите на сърцето. Тогава стана чудо. Целувката ми нежна ти прие. Прегърна ме и двамата заспахме. На сутринта аз бях сама. И така. И следващата книга той се обръща отново към спомените и към приятелите. Приятелю, здравей! При мене приседни, от огъня ми да отпиеш и залъката ти приседне, а от лютата ракия после да се възнесеш. В камината ще хвърлим наръч спомен, за да чуем глас забравен от камбаната, която плаче. Простих ти. Морето чашите ни празни, със сълзи напълни и за кой ли път дните ни назад повърна. След приятелите по пътя идват и предателствата, които той се мъчи да прости, но и не може да забрави. Запалих свещ и тя заплака в запустелия в мене храм. Под румът прашен кръста си понесох, облякал дрипите на Бог. И в нозете ми се разпиляха сребърниците за спомен. И ето това, което този невярващ човек всъщност вярва. Това стихотворение аз специално го запитах. Ти говориш за снимка, за портрет на стената. Има ли такъв портрет? Той каза, не. Той е тук, вътре при мене. Чух шум от ангелски крила и сянката ми да отлита. Остана ми венец от тръни за спомен от нощта. В олтар душата се превърнах да изповядам любовта си.
простих. Прости ми. В портрета от стената заплакаха очите. Не е много весело, нали? И другият човек, който му липсва, който всъщност твърде много му е липсвал през живота, тъй като е бил морски човек и той е плавал за кратко. Е оставал на брега и пак е плавал. Това е баща му. Зад хоризонта вятъра заспива. Гоначен глас на корабна камбана разплака детството в мен. В хола татко е събрал юнаци, засукани крави и мустаци в спомени за абордаж. Калкан и Сливова, Сланинка с Боб и песни от курсантските години. А днес зад хоризонта вятърът заспива, а сянката му бяга и лутува по лунната пътека с русалки. И обратно към детството, обратно към спомена за баба, подир сенките в душата, спомени хлапашки, стиснали в ръце сандали, по водата ходим боси. Скътали в джоба жаба тайно да целунем и в каретата от тиква да препуснем през живота. А на сутринта в магията от питките на баба, подир сенките в душите, ще преглъщаме с любов залъци горчиви. Да, по някой път идва малко, много. Такова посвещение, като това, аз не съм чел никъде. Това е посвещението на неговия син. Бащите, синко, не умират. Отиват си с вълните на прибоя. А после всяка вечер челата ни целуват уморени. И ето го момента, който е свързан с донякъде с онзи монолог на смъртта, където този човек, това психо, не може да си тръгне. Не му е дошъл часа, не му е дошъл реда. И той среща шепа старци с варосани бради, седнали в края на тунела. Тук трябваше да свърши земния ми път. И аз да се новопредставя. Тук разбираш, не си Бог и като на лента преминават белезите в душата. Повърнаха ме, за да ме благословят. Старците от края на тунела в новия земен път. И разбира се, живота не свършва
живота поднася непрекъснати изненади. Едни са неприятни, други са изключително приятни, трети са романтични. Голяма гара край морето. Влак с купе обикновено и в него само ти. Тъжно до прозореца седиш, сякаш мълчаливо се сбогуваш с този бряг, с това море. При тебе влязох, един от многото край теб, поздравих и тихо седнах. Видях в очите ти сълзи, които искаше от себе си да скриеш. Не знаех болката жестока тъга навяла на това лице, но чувствах нежността, от която в този миг сърцето свито се нуждае. Почерпи ме с шоколад и с усмивка скрита. Нямаше ги вече твоите сълзи. Почувствах се виновен, бях се влюбил в теб. Момичето с морска буря, бушуваща в сините очи. Но, както казах, живота продължава. Всъщност не го казвам аз, казва го той. Живота продължава и той не започва просто и така, от тук и от там. Той започва с нощта. В нощта денят ще си отиде. В нощта ще се роди живот. От залеза любов ще пламне. В изгрев ще се природи смъртта. И обратно към корените, там, където психиатрите нямат работа. В Габрово часовникът върви назад. В Габрово хората танцуват боси, защото ангелите пеят с глас. В Габрово копривата блаженно пари и котките на припек са с опашки. В Габрово филията с шипков мармалад, намазана с любов от баба, се помни цял живот. Но баба си е баба и остава завинаги. Скобилица, провиснала на слабото ти рамо, по пътеката, обрасла с коприва, към кладенеца, давещ се от жажда, срещнах тебе, баба. В къщичката ти от орис уморена, превърната в скелет, като в запустяла църква, камината е приютила песента на ветровете. И споменът, който не спомен. Образът, който завинаги остава в него и доколкото знам и последния си миг, пак ще го види. Иконата на книгите подпряна ме гледа с твоите очи, които ти отнесе със смъртта. И плачеше небето вече втори ден, и гробището в блато претвори, и Бог изпрати лодка да те прибере. Поисках с теб в отвъдното да бъдем, но той не разреши. И тунела се затвори.
Опитва се да сложи точка, а не може да я сложи. Аз се опитвах да сложа точка и пак не мога. Защото след като се натоварва с всички тези преживявания и връщайки се в спомените, най-накрая той може да извика: свободен съм в този миг, а не на сън. Свободен съм, защото Господ ме дари. Свободен съм. Не в този рай, на този свят. Свободен съм в любовта си към рода. Свободен съм с жена и с деца. Свободен съм, за да напиша този стих. И разбира се, нищо друго. Това е просто кредото на Свилен Лапаков Лапак. Той просто е една серенада. Превръщам тялото си в лира, душата в струни, любовта в перо, за да изсвиря серенада. Аз свърших. Звучи по друг начин. Ама това е актьора да ти се преживява всичко, да се задълбочи. Някой ги припозна. Мой си. Но има неща, които чак не повярвам, че така. Извинявам се, че се самохваля. Са написани така силно. Искаш да ти кажа нещо от мен? Не съжалявам, че не мога да пиша. Щастлив съм, че мога да представям написаното. Сега не е много весел автор. Не е много весел, макар че не е и черен. Ваня нещо каза. Мъгла. Бих казал тъга. За мен. Аз не споря. Ти си литературен критик и разглеждаш нещата от критична гледна точка. Аз съм друга професия и разглеждам нещата от емоционална гледна точка. Когато чета нещо, ако то ми въздейства, аз казвам, това е то. Ако то ми въздейства, аз се разплаквам. И както виждате, в момента си три очи. Давай. Ще хвърля малко, как да кажа, ще открехна завесата. На старите ми визитки си бях написал кредото. Imperare sibi maximum imperium est. Най-великата победа е победата над себе си. Тази битка е водя от как се осъзнах кой съм. И може би поради това, по този начин, как да кажа, хвърлям тези малки камъчета назад, за да мога да вървя напред по този път. Да, наситен е със събития живота, особено моя. Опитвам се в някаква степен да го поднеса, да споделя, защото музата не просто идва и ти казва, къпни в сълзите ми перото си и го напиши.
такава покана не се отказва. И явно си силен характер и си надмогнал тия тъги и неволи, в кавички казали, нали? Защото аз пък като съм тече, винаги откривам едно намигване. Не само там, дето в Габрово времето. Аз сега цитирам от това, което чух, но по принцип говоря. В Габрово времето върви назад или като стигнах до портите там, до Светия в тунела и те ме върнаха. Това за мен си е намигване. И това е някакъв вид дълбоко скрита самоирония. Така че това е силата на човек. Не всичко да е кахърно и дай да страдаме през цялото време, но да се намери в ситуацията и някакво зранце, което точно не казвам да усмихне. Затова използвах намигване. Да, като метафора, разбрах. Не е усмихване, не е хилене, не е усмивка това, нали? Не е надсмиване над себе си, ами е точно да намериш такива зранца, което аз много уважавам в кратките ти форми, защото това са кратки форми, както и да ги погледнеш. И искам да ти пожелая да продължаваш с точно тия зранца, които са най-ценни в твоята поезия. Според мен, аз казвам субективно мнение. Нали? Само единствено мое мнение изказвам. Аз ти благодаря за което. И това исках да споделя какво пък на мен ми харесва. Тия тайни вратички, в които надзърта едно дяволито такова ученце. Защото аз поделих с Ангелина, че аз съм имала такъв сън. Нали, ще си пътувам до виждане на всички, заминавам си от този свят, и те ми ме връщат. И затова това го приех много лично. Това е било поради липса на бензин. Точно. Позволиш две думи само, нали? Разбира се. Седмите сме на приказка. Аз се извинявам, но аз го заявих в началото. Няма да уточня към кого е насочен стих или към кого не е. Той се знае, а аз не искам да знам, за което се извинявам. Така си знае. Аз така знам. Повечето места. Вижте положението на аз знам, че всичко знам. Аз съм в положението. Аз знам, че нищо не знам. Така, някой има ли да се пита нещо? Знам, че въпросите са трудни. Особено върху такъв тип Той ако поезия. иска нещо да Може ли сподели. аз Разбира се. Ето, аз съм малко външен човек. не е външен, това ни е бъдещ член на сдружението. Изобщо не е външен. Сирени, много ти е хубава поезията. Силно въздействаща е. Нали може да ти... Разбира се, Да. тук сме вкъщи, Аз у дома. това и дойдох, защото... Събожници сме по перо. Да, имам тази едната ти книга и съм я чела естествено, нали? И много ми харесва, но когато господина каза, че е тъжна поезията, той не пише хумор, нали разбирате? Просто тая поезия трябва да те разтърси така якичко, за да можеш и ти да я преживееш, макар че да кажа честно, съпреживяването идва не само от автора, но идва и от човека, който чете. И аз мисля, че поезията е черешката на тортата в литературата. Значи, проза може да се пише по-лесно, обаче поезията, ако няма там нещо, което да те разтърси, просто само римички или само стихове, нали, не е поезия. Поздравявам те за книгите ти и ти пожелавам в същия дух така да продължава да пишеш. Във всяка една поезия има нещо разтърсващо. Има, но говорим, че и читателят трябва да е насреща, нали? Това е много Разбира се, и слушателите, и Поезия читателите. има, обаче Защото има римушки, които не са поезия. Да, разбира се. Така Как че- иначе ще приеме, как бихте приели подобна трагедия? Глътна морето с лека въздишка на курортиста с пестовната книжка. Ето ти цяла трагедия вътре. И пак е поезия. Но е хубаво. Аз винаги съм казвал, нали, които ме познават назад във времето,
Ние рисуваме звуци. Звуците са вибрация. Всеки един от нас вибрира с различна чистота. Съвпадне ли това? Няма начин да ни настравим, Господи. Поради това аз пиша, дето се казва, както сега тук в салона сте различни цветя с различни вибрации, цветове и така нататък. Да, отсяло е времето. Аз съм в Сдружението на писателите вече колко 6 години. Качествени люди идват на определени срещи с творци и споделят без да се пристроят. Това е най-ценното. Слушателът, писател, което събожника по перо. Тъй, питайте, ще ви отговори. Почукайте, ще ви се отвори. Само Свилен каза, че не може да повярва Пламен, четейки стихотворението ми, че те са негови. Значи трябва да благодарим на артиста за това, че е представил своята поезия. Много е ценно, защото, както забелязахте, никой дък не чуваше се даже и да дишам, когато Пламен четеше. Даже не мога да кажа, че четеше. Той сякаш ги знаеше наизуст, от време на време поглеждаше да се види, че от книгата, твоята книга. Е това. Аз мисля, че дружеството има късмет, че познава този човек и че той с удоволствие идва на тези срещи, на които е поканен. И го чух веднъж, без да искам, на едно от събиранията, когато го попитам: и ти за какво ходиш там? Каква работа имаш там? Да. И той тогава каза, че просто не само се вдъхновява, а той преживява. Така че много е... Аплодисменти за Пламен. Сега мога да добавя това, което казахте. То беше написано и във вестник Кил. Но мога да добавя едно нещо. Какво ме свързва всъщност с поетите и с писателите? Не само от дружеството на писателите. Всеки един, който се занимава с това изкуство, което му е дадено от Бога. На лауреатския ми медал от конкурса Международния по художествено слово е изобразена богинята на словото и отдолу е написано: аз освобождавам от плен словото. Те го освобождават, аз го изхвърлям малко по-нагоре, ако мога. Някой нещо друго? В творческия ми път, първата ми стихосбирка бе сътворена от неща писани късните ученически години, казарма, студентството в Ловеч, когато оттам тръгна, бях заместник директор на театъра и влязах, както се казва, в обятията на Мелпомена. Имам много силно приятелство, лека му пръст, му вдигнахме кокалите, си отиди един Стоян Георгиев, се казва, от Ловешкия театър. Той ми четеше стихотворенията, по-различен е от Пламен. Така и трябва да бъде. Но тук си на върха, усещаш как вълната е висока, но има място за всинцане. И двете неща са Да. еднакво силни, просто всеки различно си го Всеки, представя. както читателя има своя интерпретация, така актьор има своя интерпретация. Толкова еднакво ще е странно, леко казвам. Знаете, аз не правя никакви опити да разчувствам тебе. Аз правя опити да разчувствам себе си.
Това е егоистичното. Да, ма някои неща, които звучаха в интерпретация на гласа ти, защото тук е завъртяно и се натискат други клавиши. Ами, аз като го писах, не го усещах така, сякаш... И си до мене, аз съм там някъде, където ме връща стиха. Ами, иначе ако не знам някои отговори, трудно мога да направя нещо с някой ред. Затова преди още да сме си казали здрасти долу на вратата на сдружението, аз казах, имам въпрос. Монолога на смъртта. Смъртта накрая ядоса, нали? Не. Тогава не беше достатъчно. Ами, Някой още? някой още иска да сподели. Не ви насилваме. Човек трябва да прочете стихосбирките, дето има една дума, един, два, три и повече пъти. Да помисли, да ги преосмисли и ако може, аз просто нямах това на ум. Виждах го, но нямах това на ум и не исках да го направя. Ако може да подреди едно след друго стихотворението, така че да се превърне всичко в един монолог, може би тогава ще стане още по-силно. Но не всичко се връзва едно за друго, за да стане цяла верига. Има скокове, при които не става. Току-що влезе Една твоя ученичка. моята наследничка, която също пише и рисува. Божидар. Бабинци, ела да те представи. Тя идва от училище. Тя е хуманитарната художник. Как беше? Моя собствен наследник извършва геройски бигове. Ваня... Това е Ваня. Да, няма значение. Ние се Познаваш се, познаваме. знаете се, да. И тук имаме общо. Да. Сина ми завърши хуманитарната гимназия. И ми, Бобе, благодаря ти, че успя за финала, в който, нали, трябва да е с фанфари и с аплаузи. Благодаря. Тя Някой- пише и рисува. В алманахите на хуманитарна гимназия е с две лица. И художник, и поет, и това е още по-ценно. От Голики е ясно. Прекрасната Боби. И тя е трета година и в трите алманаха има книги. Нагейвам песни Kill Him. Да. И на втори брой я има. Чудесно. Ако някой иска да си закупи, пуснал съм ги на символично 5 с автограф на Драго Сърце. Тази я имам и тази да се взема. Добре, добре. Разбира се. Така, оставяме с автора. Заповядайте, вземайте. Връщане. Радвам се, че се видяхте. Благодаря за снимките. Чудесни са. И поздравления за този вечер празник. Успех! Новия сме.